На 27 септември се проведоха частични избори за кметове на общините Септември и Стрелча. До предсрочния вод се стигна, след като за различни нарушения избраните на редовните избори Марин Рачев и Стойно Чачов бяха отстранени от поста. 6032 човека от община Септември застанаха зад кандидатурата на Васка Рачева за кмет на община Септември. Въпреки че срещу нея не застана никой от опозицията, хората отидоха до урните и декларираха своята подкрепа. Много неща направи господин Рачев и това сега е жена му и така. Тоест вярвате, че тя ще продължи всичко това, което той прави? Да, да. За по-добро развитие на общината. И аз редовно си гласувам. Болна съм, стара съм, обаче съм по правото. Какво искате да се промени тук в село? Всичко. Има отгоре наредени, аз съм над черквата. Ламби. 4 ламби наред. При мен тъмница, па надолу забиколено па ламби. Това искам. Осветлението като за начало да го оправят. Да го оправят. За по-доброто на Септември. Какво искате да се промени още в Септември? То доста неща има, де, но доста и се промениха. Това, че един кандидат не ви ли по-скоро накара да не гласуват? Не. Ние гласуваме за най-добрия и така. Пазаляха Рачевта, го изгониха и сега сложим жена му, понеже сме много доволни от него. Направи много за града. Започна да е много хубаво да се променя и смения кмета и блокира работата. Дано жена му, като избере, дано продължи. Другите ги е страх. Това, което е направил, той друг никой го не е направил. Това са толкова кметове сменили. Аз съм на 79 години. Те се мениха моите улица Стамбулински, прави. Сайде да я видиш кова. Булевард Приказка. Моите хора да останат тук в Септември, както всички в страната. Как ще си обясните, че в Септември само един кандидат се осмели да излезе на тези избори? Не, че не са се осмелили, но той почти всичко е решен. Изборният ден премина спокойно. Нямаше нарушения, нямаше сигнали, нямаше жалби. Избирателната активност беше сравнително ниска. Спазваха се противоепидемичните мерки. Секционните избирателни комисии бяха с маски. Всички избиратели влизаха с маски. Използваха се дезинфектанти. Анализатори на изборните процеси в общината изчислиха, че на първия тур през 2015 година Марин Рачев е получил подкрепата на 55% от гласувалите. Днес Васка Рачева получава 90% от доверието на упражнилите своя глас. За мен и за целия екип резултатът беше закономерен. Над 6000 човека подкрепиха всичко това, което се случваше през последните 5 години. Подкрепиха всичко това, което екипът в последните 5 години правеше за развитието на община Септември. Минути след края на изборния ден и обявяване на резултатите, Васка Рачева излезе и с официално обръщение. В него тя критикува външните корпоративни интереси, спъващи развитието на Септември. Скъпи жители на община Септември, позволете ми да изкажа своята искрена признателност към всички вас. Вие не просто ми гласувахте доверие в лично качество, вие ми вдъхнахте самочувствие и увереност. Показахте, че трябва да продължим започнатото от предишния мандат. Вашия вот е оценка за правотата на дългосрочните цели и приоритети, такива каквито бяха заявени още през октомври миналата година. Искам да благодаря на кметовете, общинските съветници, екипът и партийната структура на ГЕРБ в общината за тяхната безусловна подкрепа. Благодаря им за това, че припознаха не друг, а именно мен, за представител на общината, на когото да вярват и с когото биха искали да работят. С подкрепата си към мен всички вие заявихте ясна и категорична позиция срещу всяческите опити на външни корпоративни интереси, които посредством Басейнова дирекция Пловдив продължават да възпрепятстват развитието на община Септември, не допускайки усвояване пълноценно на природните ресурси в региона и конкретно минералната вода. С гласът си днес вие показахте, че желаете справедливо отношение към нашата община. Показахте, че бъдещето ѝ трябва да се окове от интересите на нейните граждани, а не от лица, участващи в пране на пари на магистрати и политици. Не може повече да позволяваме
тези бизнесмени и адвокати и на обслужващите ги чиновници от басейнова дирекция да газят и да стопират Септември и региона. Не може и не бива да се позволява на малобройна група, назовала се Спасители на Септември, да говори от името на всички останали жители в общината. Крайно време е министрите, от които зависи, да разберат, че не е редно цяла една община да става заложник на 10 кресливи индивида с неясни лозунги, маршируващи от време на време по пешеходните пътеки в Варвара, само защото задръстват пътя за Велинград. Затова има и демокрация, затова има избори. И днес напълно недвусмислено се видя, чия позиция припознавате вие, жителите на община Септември. Резултатът е показателен. Цифрите сочат, че днес с номер 13 гласуваха повече хора, отколкото през месец май миналата година за всички партии на евроизборите взети на куп. И то, въпреки фалшивите новини, чрез които се прокламираше, че мога да стана кмет дори и с един глас. Искам отново да благодаря най-сърдечно на всеки един от вас, който през днешния ден излезе и гласува. Ние, целият екип, кметовете и общинските съветници сме с вас, заедно сме по-силни. Може да разчитате и бъдете сигурни, че ние никога няма да предадем доверието ви. За тези думи на Рачева застанаха всички кметове на населени места в общината, общински съветници от мнозинството в местния парламент и екипа на общинската администрация. Предсрочните избори за кмет в Стрелча бяха категорично спечелени от независимия кандидат инженер Георги Павлов, който бе подкрепен от ГЕРБ. Той получи доверието на 1304 от гласувалите в неделния ден. Новият кмет даде специално интервю за телемедия. Равносметката е, че община Стрелча има нужда от управление, което да развие община Стрелча. Има нужда от чист, красив, проспериращ град с 4 прекрасни населени места. Има нужда от модерна инфраструктура. Има нужда от създаване на условия бизнеса да инвестира в общината и да създава нови работни места. Има нужда да се възползваме от максимално от природните и историческите дадености, които имаме. Всичко това заслужи за добруването на всички жители на община Стрелча. Каква е вашата алтернатива, която давате на досегашното управление на община Стрелча? Точно това, което казах. Всичко това, което споменах и сега, това е алтернатива. Тук има някои проблеми, които хората визираха с детската градина, която все още не е ремонтирана, с минералната баня, която е емблематична за Стрелча, инфраструктура, улици, които не са асфалтирани. Именно това, което ви казах, че и модерна инфраструктура, условия, които са за бизнеса, това е включително и минералната вода, където е необходим изграждането на резервуар за акумулиране на минералната вода и съответно нейното разходване, когато е най-необходимо. Това са неща много, които трябва да бъдат много старателно подготвени и да се реализират проекти за тяхното осъществяване. Какво би било първото нещо, което ще направите, ако спечелите изборите? Няколко неща. Няма първо нещо. Паралелно трябва да се работят по няколко много важни за общината проекти и проблеми. Първото, детската градина. 120 деца са заложници на некомпетентност, некадърност и неспособност да управляваш проекти. Първото нещо ще е да разбера какъв е проблема, за да не може да се осъществи реконструкцията на детската градина. Паралелно с това имаме да решаваме проблема с водохващането, с довеждащия водопровод, с пречиствателната станция, с филтрите, които пречистват водата за град Стрелча. Какво пожелавате и на себе си, и на вашите съграждани? Пожелавам да сме здрави и да бъдем единни, защото това е пътя, по който трябва да вървим, това е пътя, по който можем да успеем.
Изборният ден в община Стрелча протече спокойно. Право на глас имаха над 4000 избиратели, пред урните застанаха близо половината от тях. Инженер Павлов спечели с 57%, пред останалия на второ място Стойно Чачов, който в изборния ден имаше амбицията да продължи прекратения си мандат. И запознати сме с всички проблеми на нашия град и на хората не само в града и в общината, разбира се. Да, проблемите са работни места, инфраструктура, това, което се случва с нашата прекрасна детска градина и с този мащабен проект. Но мисля, че всички проекти ще бъдат завършени, дори малко извън срок, за да може нашите 120 малчугани да бъдат настанени и да започне нормално учебния процес при тях. Най-важен, разбира се, е гласът на хората. Те са ясни в своите очаквания към новия кмет на община Стрелча. Очакваме да се продължава да се строи и банята, и детската градина, и други неща, улици да се поправят. Първо искаме да се благоустроява Стрелча, да се изкара нова минерална вода. И така. Отделно да има поминък за Стрелча. Да е жив и здрав дълги години да остане кмет, но искаме за младите да има работа, да работят. Да има добри улици да се движим. Детските градини, паркове, улици, осветление, градинки. Да бъде най-хубавото и най-доброто за Стрелча. Стрелча да преуспее най-после. Изборният ден в Средногорската община премина при спазване на всички противоепидемични мерки. Вие сте сред пионерите в страната, защото сте едни от първите, които провеждат избори в условията на COVID-19 и при мерки за дезинфекция. Как се случва процеса при вас? Процесът протича нормално. Условията са подходящи за провеждане на изборите. Общинска администрация се е погрижила чудесно за условията за провеждане на избора. Има наличие на дезинфектанти. Периодично се извършва дезинфекция на помещенията в определен час. А гласоподавателите спазват ли мерките? Идват ли с маски? Гласоподавателите се съобразяват с гласуване в условията на COVID. Идват с маски. Ако не имат маски, ние имаме резервни, които им предоставяме да използват за самия избор. Освен Георги Павлов и Стойно Чачов, за кметския пост в Стрелча претендираше и Димитър Кунчев от политическа партия Обединена социал-демокрация, който остана трети в надпреварата.